Здравейте, шаркчета! Аз съм Марина Караджова, а вие сте с 10-тия епизод на Хаштаг Тато. Днешният епизод е края на първи сезон на нашето предаване и за това реших да отговоря на някои от въпросите, които сте ми задавали през сезона. Надявам се видеото да ви е интересно и продължавайте да гледате. Останете до края на видеото, защото имам една изненада за вас и се надявам тя да ви хареса. А сега нека преминем към въпросите, които съм избрала за днешното видео с въпроси и отговори. Аз ги имам записани на лаптопа и от него ще чета, така че давайте да започваме. Първият въпрос е: Здравей, Марина, искам да те попитам как мога да си махна татуировка. Говорим за татуировка на кокълчето на ръцете, на кокълчетата на ръцете. Все още е прясна татуировката и е на 3 дни, но не съм доволен от човека, който ми направи татуировката. И видях и проучих за лазер. Би ли ми препоръчала някакъв добър лазер и има ли шанс да се махна? Имайте в предвид, че по принцип, казвала съм и много пъти, е много важно да изберете правилния човек, който да ви направи татуировката и добре да разучите всички татуисти преди да си изберете своя татуист. На кокълчетата и изобщо в тази част на пръстите татуировките лесно падат и е хубаво изобщо да не си правите такива неща. А пък вече за премахването с лазер, по принцип мисля да направя едно цяло видео за това, но общо взето най-добрият вариант е да си отидете в лазерно студио, не в някъде, където просто имат лазер, а в истинско лазерно студио, където да направите една консултация с професионалист и той да може да ви каже може ли да се махне татуировката, доколко може да се махне или изцяло ли ще се махне татуировката, за колко ходения на лазер ще стане цялата процедура и така нататък. Наистина е много важно просто да си отидете на място и да си се консултирате с истински професионалист, който се занимава само и единствено с това, за да нямате проблеми след това. Следващия въпрос е: Здравей, исках да попитам дали по някакъв начин можем да разберем дали сме алергични към мастилото. По принцип има тест за алергия, който е в студията за татуировки, но това се прави при хора, които наистина имат алергии по принцип. Тоест, ако вие досега не сте проявявали никакви алергии към нищо, е много малък шанса наистина да проявите алергия към боята за татуировки, ако отидете наистина в истинско студио, в което се работи с хубави материали. Но най-добре е да отидете първо на алерголог и той да установи дали имате алергии и към какво, ако наистина се притеснявате. След като той си изкаже мнението и ако той каже, че нямате алергии, спокойно може да отидете в студиото, си запишете час за консултация и да се видите с татуиста си, за да говорите за новата си татуировка. Третия въпрос е: Здравей, искам да попитам дали след като си направиш татуировка може да пиеш алкохол. Знам, че преди това не трябва, а след това може ли, проблем ли е и имам предвид за същия ден. По принцип не е хубаво да пиете алкохол, защото преди татуировка, защото просто много повече кърви раната и наистина създава малко повече проблеми при работа с такава кожа, защото знаете, че алкохола разрежда по един или по друг начин вашата кръв и наистина много повече кръв отдавате при татуиране. За след татуиране по принцип не би трябвало, и аз поне не знам, да има някакъв проблем, зависи обаче наистина колко пиете, така че хубаво е да сте в състояние да може да се грижите за татуировката си, така че не прекалявате с алкохола. Следващия въпрос е: искам да попитам колко струва един ръкав по ваш избор. Така. Сега, понеже наистина много често всички ние татуистите получаваме такива съобщения: колко струва това, колко струва онова, искам го точно в този размер и така нататък. Много пъти съм ви казвала, а и във видеото за консултациите, ако не сте го гледали, ще има долу линк в описанието, съм ви казвала, че най-добре да отидете на място на консултация. Ние ръкавите не ги правиме еднакви и те не са на килограм, така че никой не може да ви каже цена на целия ви ръкав, без абсолютно да е видял какво иска и така нататък.
А по мой избор или по избора на който и да е друг колега, наистина е много несериозно, защото все пак няма да го носим ние, ще го носите вие. Тоест, ваш трябва да е избора какво искате да си татуирате за цял живот. Следващия въпрос е: Марина, интересно ми е защо всеки казва, че за да си татуист трябва да умееш да рисуваш. В действителност имам познати, които правят много красиви татуировки в различни студия. Смисъл такъв, те не могат да рисуват в свободен стил, но на шаблон ги правят идеални. Моля те за отговор. По принцип, татуирането е рисуване в много голям спектър и не мисля, че ако нямаш никаква идея как се рисува, може да направиш красива татуировка. Сега, красива татуировка за едни е едно, за други е друго, така че да, може би има хора, които не могат да рисуват, но правят татуировки, но абсолютно не смятам, че тези татуировки са уникални, защото в рисуването и в татуирането има някои основни правила, които трябва да знаеш и да спазваш, за да изглеждат красиви татуировките. Така че, да, аз мисля, че трябва да можеш да рисуваш, за да правиш татуировки. Поне основните неща, къде се слагат светлосенки и така нататък, трябва да ги знаеш, така че не мисля, че ако нямаш никакъв опит в рисуването, можеш да правиш уникални татуировки, но това е само единствено мое мнение. Следващия въпрос е: искам да те попитам нещо. Боли ли на китката да ти правят татуировка и ако, например, заспиш по време на процесията, ще боли ли повече? Имайте в предвид, че до сега, аз наистина от много отдавна правя татуировки и никой не ми е заспивал, защото не боли, особено на китката, толкова много, но няма вариант, в който да заспите, понеже все пак е някаква болка. Като цяло, татуирането, казвала съм го и преди, не е нещо страшно, няма от какво толкова да се притеснявате. Да, боли, но боли, казвала съм ви, като епилатор, например. Много от моите клиентки така го сравняват, така че не е нещо, което да е супер непосилно за издържане, така че не се притеснявайте толкова много да си направите татуировка. Следващия въпрос е: здравей, искам да те попитам, хората с склеродермия могат ли да си правят татуировки? Трябва да отидете първо на кожен лекар, след това на алерголог и ако те са съгласни да си направите татуировка, тогава няма да има никакъв проблем. Имайте в предвид, че не всеки татуист разбира страшно много от всякаквите болести, които може да имате на кожата и е хубаво да се допитвате, както съм ви казвала много пъти, първо до специалисти, за да може те да ви обяснят има ли шанс да си направите татуировка или не. И второто нещо, да намерите добър професионалист, който да ви направи татуировката, защото и това е много важно. Но обръщайте се към дерматолози и алерголози, когато имате такива проблеми, защото те разбират много повече от татуистите спрямо кожата ви. А и могат да направят най-различни тестове за вашата кожа, които ние нямаме възможност да направим в студията си, за да могат да бъдат по-адекватни в отговора си. Вие можете ли да си направите татуировка или не? И последният въпрос за днешното видео е: интересуваме дали е задължително да отида на консултация, предварителна консултация при татуиста, след като вече съм се спряла на определено нещо на същото място. Когато пращате снимка на някаква татуировка, която е на друг човек, аз съм сигурна, че вие не може в много голям процент да разберете наистина истинската големина на татуировката, защото всеки човек е различен. Другото, което е това, че вие сте наясно какво точно искате, не означава, че татуиста ви чете мисли. Тоест, за това, пак казвам, обърнете внимание на видеото за консултациите. Важно да се отиде на консултация не само за да кажете вие какво искате, а и татуиста да го разбере. Това означава, че трябва да отидете, да обясните какво искате. Татуиста може да има по-хубави предложения или да дооформи вашата татуировка, или пък да трябва тази татуировка на вас да се премести на друго място, за да седи по-красиво. И все пак татуиста да знае какво ще прави, за да може да ви каже кога в графика си може да ви запише. Тоест, това, че вие сте наясно какво искате, не означава, че татуиста ви
автоматично го е разбрал. Трябва да отидете на консултация и да обясните, за да може всичко да е окей, да си запишете час и да може да се отдели достатъчно време, така че татуировката ви да изглежда страхотно. И така, преминавам към много важната част в нашето видео, а това е нашия giveaway, който организираме аз и моите приятели от TattooMed. От 1 май пускаме нашия giveaway, който ще е цял месец и всяка сряда ще изтегляме по един победител от вас, за което трябва да ме последвате в инстаграма ми, за да може да следите кога точно ще обявим giveaway. Надявам се подаръците, които ще обявим на 1 май, да ви харесат и да участвате. Общо взето подаръците ще са грижа за татуировката през лятото, но повече ще разберете на 1 май в моя инстаграм профил. Така че, ако не сте ме последвали, сега може да го направите, има линк отдолу в описанието. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, дайте му палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за каналът ми. С това видео слагаме края на първи сезон на #Tattoo, но много скоро ще се завърнем с втория сезон, където ще обсъждаме още по-интересни теми, свързани с татуировките и се надявам лятото ви да е страхотно, а пък аз всяка събота ще се опитвам да ви качвам по един влог какво правя в почивните си дни и какво се случва в студиото, когато работя, така че сега преминаваме към съвсем различен аспект на нашите видеа и се надявам следващите влогове наистина да ви харесват. Чао от мен и страхотно лято!